Здравейте! Днес сме в третия епизод на поредицата Dream Kitchen с Нев и ще ви разкажа малко повече за материалите и текстурите в кухнята. Изборът на материали, текстури и цветове е не само ключов за естетиката на кухнята, но и за нейното функционално изпълнение. Тези елементи трябва да отговарят на вашия стил, както и да бъдат устойчиви и лесни за поддръжка. В този епизод ще разгледаме как да подберем правилните материали, които ще направят кухнята ви не само красива, но и практична и лесна за поддържане. Когато става въпрос за шкафове и плотове, изборът на материала може да промени изцяло визията на кухнята. Някои от материалите, които може да използвате за шкафовете в кухнята, включват компактни плотове, ламинирани плоскости, MDF, гланциран или фрезован, ПДЧ, фурнировани врати от естествен материал, както и масивно дърво. Структурата на плоскостите е част от стила, който искате да постигнете. Изборът на кухненски плот е цяло изкуство, защото тук функционалността има още по-голямо значение. Много често ме питат за материалите, които бих препоръчал, защото изборът е голям и много често е труден. Кварцът, който е естествен материал, е устойчив на петна, надрасквания и високи температури, а същевременно е лесен за почистване и поддръжка. Гранитът, също е естествен материал с уникални шарки, предлага дълготрайна устойчивост и е идеален за високо натоварени кухни. Мраморът, ако искате луксозен и елегантен вид, е подходящ, но имайте предвид, че той е по-малко устойчив на киселини и изисква по-внимателна поддръжка. Ако решите да използвате нераздаема стомана, тя е изключително устойчива на високи температури и лесна за почистване, но често може да се надраска лесно. Едни от актуалните материали за плотове са компактните плоскости. Те са модерни, устойчиви на надраскване и лесни за поддръжка. Текстурите също играят важна роля при избор на материали. Например, гладките и лъскави повърхности, като гланцови шкафове или плотове, ще придадат на кухнята съвременен вид, но изискват редовно почистване, тъй като отпечатъците от пръсти и прах стават видими много лесно. В същото време, текстурираните материали, като естествени камъни или дърво, могат да добавят характер и уют. Тези материали създават дълбочина и интерес, а също така могат да бъдат устойчиви на влага и замърсяване. Керамичните плочки и гранитогресът с текстури са перфектни за подове настилки или за стените около плота. Те не само ще са лесни за почистване, но са много устойчиви на натиск и влага. Текстурираните каменни плочи също могат да създадат интересен визуален ефект, като в същото време предоставят практичност и здравина. Ако искате кухнята да има елегантен и модерен вид, може да заложите на тъмни цветове, като черно, тъмно синьо или графитено сиво, които могат да се комбинират с метални акценти, като злато или мед. Това създава усещане за лукс и съвременен стил. Пастелните цветове, някои нюанси на синьо, на зелено, на розово и бежевите акценти създават спокойна и уютна атмосфера, особено ако имате малка кухня или искате да добавите нежност към интериора. Тези цветове могат да се комбинират с дървени елементи за допълнителна топлина. При избора на уреди за различните цветове кухня, особено ни допада подходът на Нев, където разполагаме с серия от дизайн елементи, които се вграждат в кухнята, за да отговорят на дизайнерската визия и да я направят уникална. Четирите различни цвята на елементите позволяват огромна индивидуализация на проектите: бронз, тъмно черно, металическо сиво и антрацитно сиво. Когато комбинираме различни материали, текстури и цветове, е важно да се запази баланс и хармония в дизайна. Например, комбинация
От естествени материали като дърво и камък с метални елементи или стъкло може да създаде изключително модерна и стилна атмосфера. Не се страхувайте да експериментирате с различни материали и цветове. Изборът на правилните материали, текстури и цветове е основата на всяка добре проектирана кухня. При избора на материали за кухнята не забравяйте да вземете предвид не само тяхната устойчивост на замърсяване и износване, но и колко лесно ще се почистват. И така, когато съчетаете функционалността и естетиката, създавате пространство, което не само че изглежда страхотно, но също така е удобно за работа и поддръжка.